Добър ден, драги зрители! Аз съм Стефан Солаков, а вие сте с фронтално експертния външнополитически форум на телевизия СКАТ. Балканското буре с барут отново е на прицел през последните дни и този факт опровергава някои пишман познавачи, които в края на миналата година предвещаваха спокойствие на нашия полуостров след загубата на президентството от страна на демократите във Вашингтон. Нашинските геополитически папагали тогава бяха сигурни, че Доналд Тръмп ще се затвори в западното полукълбо и ще го дава кротко и грижовно единствено за гражданите на Съединените щати. Както казваме у нас, шило в торба не стои и палавият Доналд, пришпорван от афродизиаците на прелестната Мелания, реши да се прави на своя храбър предшественик Рейган, като се втурна във външнополитически покер, а залогът е доста висок да се опълчи на свирепата северна мечка и да срази не по-малко буйния богатир Володя, успял да натика въгъла на геополитическия ринг доста по-нерешителния и изтънчен Барак Обама. За новите играчи на геополитическата сцена ще говоря днес с моите гости професор Борис Колев, посланник Любомир Тодоров и балканския ни наблюдател Любомир Желев. Здравейте, господа! Радвам се да ви видя в нашето студио. Добър ден. Погрома на македонския парламент и реакциите около това издевателство, бих казал, е още един факт, който потвърждава крехкия мир на Балканите. Но да почнем с... Ето виждате кадрите, първите кадри започнаха малко през средата на седмицата. Нашите зрители вече знаят. Погромът, обстановката динамична. Ние българите сме свикнали да мислиме по-скоро локално, отколкото глобално, така че нека да почнем с непосредствените проблеми, а именно точно този, който е на нашите граници. И да видим какви кадри, освен тези, ще ни покажат и нашите депутати, които веднага реагираха и ни зарадваха с една декларация, за да покажат, че не са, така да се каже, заспали на банките в Народното събрание, а имат съответната реактивност. Декларацията, ако обичате, за да продължим нататък. Лидерите на политическите сили в 44-тия парламент започнаха да коментират случилото се в Македония още в началото на работния си ден. Жизнено важно за България е Македония да запази целостта си и да продължи по пътя на евроинтеграцията, защото не е хубаво на границата си да имаме такава нестабилност, заяви пред медиите Бойко Борисов. По инициатива на президентът на Македония те са провели разговор за случващото се там. Териториалната цялост на Македония трябва да бъде запазена, категоричен бе и лидерът на НФСБ Валери Симеонов. Като всички аз съм разтревожен от това, което случва в Македония и много внимателно, без никаква намеса във вътрешните им работи. И призовах всичките да намерят политически изход от тази криза. Тя тлееше години наред. И тук чувствата, емоционалните на лидерите на партии, трябва да се станат на второ място. Защото за тях стоят много хора. И виждате вече, омразата е голяма. Така че се надявам да се намери политически изход, настоявам за това. Според мен тук става въпрос точно за противопоставяне на политическа основа, която прераства в етническо противопоставяне. И аз също съм категорично за териториалната цялост на Македония. И за решаването, максимално бързото решаване на този въпрос, макар че лично аз съм скептичен, че толкова бързо ще бъде решен. Обсъждането на темата продължи и в пленарната зала, където бяха изчетени декларации, осъждащи насилието в македонския парламент. Насилието не може да бъде средство за разрешаване на политически спорове. Очакваме президентът на Република Македония и водещите политически сили да предприемат действия за ускоряване на напрежение, за успокояване на напрежението, извинете, и връщане на полето на политиката. Тревогата ни не е само заради това, че се нарушават демократични права в Македония. Тревогата ни е породена най-вече от факта, че в Македония живеят наши сънародници. Председателят на ДПС Мустафа Карадая показа, че не се интересува толкова от конфликта в Македония, а какви политически дивиденти може да извлече от него. ДПС винаги е подчертавало, че крайният национализъм, който разделя гражданите по етнически и религиозен признак, е опасен за всяка държава, а на Балканите е взривоопасен. Профилът на тези, които създават безредици и етническо противопоставяне в Македония,
е същият като крайните националисти в България. ДПС смята, че толерирането и включването във властта на крайните националисти е опасно. Накрая, след парламентарния контрол, депутатите се събраха извънредно, за да приемат декларация с общата позиция на парламента. Нахлуването в сградата на парламента и физическата атака срещу народни представители заслужават най-остро осъждане. Като парламентаристи смятаме, че агресията срещу нашите колеги е недопустимо посегателство върху институцията парламент и върху демокрацията. Гласуват 164 народни представители. Декларацията е единодушно приета. Уважаеми гости, не знам дали усетихте, но така да се каже, нашия парламент побърза да си измие ръцете с тази декларация. Даже се чуха думи от сорта достатъчно. Декларацията е достатъчна. Ние свършихме каквото трябва. Тук е момента да ви попитам. Всъщност, отговорихме ли ние на тези въпроси, а именно кой стои зад бунта в Македония? Етнически или политически проблеми има в тази страна и каква е българската реакция, защото раздвоението е очевидно. Да почнем с професор Колев. Вие какво смятате по този въпрос? Документи от този род, каквато е декларацията, се отличават винаги с общи и нищо не значащи думи. Така е прието, то не можеше да бъде и иначе. И разбира се, стандартно структурата на такива документи включва надежди и някакви такива общи пожелания за в бъдеще. От страх да не би да се изтълкува такъв документ като намеса във вътрешните работи, въпреки че посолството на Съединените щати призна Джафер за председател на парламента на Македония, който е грубо нарушение, разбира се, в вътрешно-политически живот на страната, но Съединените щати не се церемонат особено много и няма кой да им и търси сметка. Така че тази беззъба декларация е просто знак в пространството, че не сме съвсем така неми и индиферентни и нищо повече. Посланник Тодоров, вие как смятате? Външно министерство има ли някаква роля в тази декларация или просто е използвано като... тъй като сега е временно, служебно правителството, за да се прикрие зад парламента. Аз не чух на външно министерство да има някаква по-особена и специфична, насочена към Македония декларация. По принцип, ако тази практика продължава, тя е нормална по целия свят, външно-политическата институция винаги е и трябва да бъде част от процеса на формулиране на текста на такава декларация, тъй като там по презумпция са експертите, които могат да погледнат един текст от най-различни гледни точки, което не винаги е достъпно за депутатите и членовете на комисията, която подготвя текста, и да имплантират в декларацията моменти от националния интерес, така както той е визиран и реализиран чрез апарата на Министерство на външните работи. Господин Желев, вие помните, с вас тук дълго време сме обсъждали още от началото процеса на връщането на, бих казал, държавността в Македония след 90-те години. И тук сме го обсъждали и начина по който стана, участието на Желев президента, на Елцин президента, на Сюлейман Демирел. Смятате ли, че този процес, който започна тук от България, фактически, ние не сбъркахме някъде по пътя? За мен грешката беше тази, че януари месец 91 година, при много странни обстоятелства, много добре помна този ден, беше взето решение ние първи да признаем независима Македония като държава. Тогава Стоян Ганев беше в Нью-Йорк. Да, той отсъстваше от страната. Така, заместник беше Тафров и тук пристигна турска делегация от външно министерство, господин Солаков, и проведоха срещи, на които просто те са ни принудили, са ни внушили ние първи да признаем, а след това те веднага и така ни натопиха, а сега... А ние накарахме Елцин. Защото Елцин. Той беше в полупияно състояние тогава. Да. А сега Турция навсякъде говори, че тя първо е признала Скопие и Македония трябва да бъде признателна и така нататък. Друг интересен момент, който искам да споделя тук от последните събития, така мен ми се струва малко странно, че всичко това се случи
когато Франция отказа да екстрадира терориста и убиец, международен бандит Харадинай в Сърбия. В същото време пак си спомних за това изказване на оня сенатор Бейкър ли беше, за трите части на Македония да бъде поделена. Некако напред него имаше някаква друга представка и накрая завършеше за Бейкър. Но на Бейкър, да, нещо такова, да. И просто имаше така предупредителни залпове преди тия неща, преди са актуалните събития. Никой не го тогава, ние го посочихме, де, но не знаехме, че ще се развият така нещата. И пак да така засегна сърбиме езика, защото вчера по някои телевизии се загатна така, а има ли пръст Турция? И трябва да ви кажа следните факти. Назначената през есента на миналата година нова посланичка на Турция в Скопие, една симпатична руса дама, казва се Тюлин Кара, проведе онзи ден среща с проалбанската партия БЕСА, която означава в превод дума. И не знам защо някои българи читат, че това била турска етническа партия. Тя е албанска партия под турско влияние. Те имат 5 депутати в парламента. Създадена е преди 2 години. Млада партия. Но в същото време, буквално преди една седмица, в Скопие беше на посещение първия замминистър на външните работи с така типичното име, незапомнящо се, Ахмет Йълдъс. Той е като Иван Георгиев или Димитър Иванов. И проведоха много интересна среща с депутата и председател на Турската демократическа партия в Македония, която е истинската тяхно ДПС или несбъднатия ДОСТ. И там беше на тази среща, казвам точно преди една седмица, и директора на управлението за балканските страни, известния Бабюр Хазлан, който нашите зрители вчера и днес имаха възможност да видят. Той е основният докладчик на тази конференция в Одрин с участието на отговорни турски дипломати по инициатива на турското външно министерство. Да, която ще говорим малко по-късно. Да. За мен въпросът е такъв. Вие правилно попитахте. Дали безредиците в Скопие се дължат на междуличностна борба за власт между двамата. Както се опитват да не го внушат. Не, точно има такъв елемент. Този елемент се използва, естествено. Да. Иначе как? Да. Ако няма такъв елемент, въпросът ако са си дружки. Да, че са предпазливи да кажат, че това е етнорелигиозен конфликт, за да не бъдат обвинени авторите на такива тези в намеса вътрешните работи на Македония или разпалване на ново напрежение. Но нека да си спомня всичко. Но не, интересното е, че и посланника, бившият посланник в Македония, наш Александър Дементров, се опитва да го извърти пак на сини и червени проблема. Нали? Знаете, червените са комунистите, сините са демократите. Там било така, щом се фанали с червените с властта и нещо ставало подобно. Значи, вижте как се изопачават нещата. Всеки иска да загърби етническия конфликт. За мен показателна е реакцията, единодушната на турските коментатори, на турските публикации за събитията под заглавие крайно десните националисти в Македония разгромиха парламента в Скопие. Това е заглавието от четвъртък вечерта и от петък. Крайно десните националисти. А те не са нито крайни, нито десни. Така, те са десни, са брут, но са си националисти. Както и да е. Аз тук пак се връщам на старото време, когато 91-а година активизацията на Турското външно министерство по въпроса с Македония се изрази с това, че тогавашната министър-председателка Тансу Чилер още тогава даде сигнал какъв ще бъде курсът на Турция по отношение на нашата съседка, като заповяда всички преводачи в Министерството на външните работи на Турция, които до тогава превеждаха на македонските делегации
от турски на български или от български на турски да се преквалифицират в македонски преводачи. Което беше сигнал, че Турция минава вече в настъпление и иска да има на своя страна вече не една българо-македонска държава, а типично македонска, за която и ние помогнахме. Господин Тодоров, не знам дали си спомняте, защото това е много важно. При нас в практиката на нашите дипломатически делегации, преводачите са много важен елемент, който, по който вече може да съдите и какви са отношенията между двете страни. Господ да го прости, Дончо Пев, помните го, известен наш преводач и посланник, който беше, така да се каже, мотора в подобряването на българо-турските отношения. Мога да го кажем смело с господин Желев. Особено когато Еврен и Тодор Живков започнаха контактите. И Дончо Пев трябваше да се върне окончателно, да. И го покани Демирел лично да се сбогуват. А той беше под домашен арест. Да, такива бяха нашите преводачи. Имахме и други така звезди. Българо-гръцките отношения и други така специфични, но този е сигнал тогава, аз изпомням, когато уведомихме Стоян Ганев, тогавашния външен министър, той не му обърна внимание. Той смяташе, че това е нещо нормално. Викаме, щом са македонци, ще говорят на македонци. Викаме, те сега, те първа ще учат, те са турци, нали? Те сега ще учат македонски, който не е много ясно какъв е този език, а никой не е протестирал от македонските делегации до този момент, че му се превежда на български, нали? Това ми направи впечатление. Тогава в Турция имаше кореспонденти, си спомням, на македонските агенции на медии, които говориха. Единия беше на такава информационна агенция, другия на медии, които говориха по много интересен начин. Единия говореше точно като както говорим ние, а другия говореше на сръбски диалект. Значи не мога да го разбереш. Нали, защото това е, сръбския не е чак толкова, както някой вика, да бе много наш, нали, език. Те може би там при го пречупват този сръбския диалект през македонски, се получава, че не мога да се разбереме. Докато, а като минахме на български, се разбирахме. Това беше една специфика, но мисълта ми е да не се отклонявам за това, че Турция и други страни, включително Югославия, тогавашна, а сега вече Сърбия, евентуално имат и те преки интереси в тази страна. Виждаме колко са сдържани в Белград. Дори албанците са сдържани, защото не се знае какво става в Македония. Вие смятате ли, че има външна игра, която така да строива тези две групировки и които няма да се очуда, накрая вземат християните в Македония да се избият в полза на другият етнически елемент. Определено. Това, което е видимостта и фактологията, за която вие говорите, е нещо много важно да се знае. Но ние трябва да тръгнем от базовите понятия на демокрацията. Македония, доколкото аз знам, населението около 65% са македонци и християни, православни. И някъде около 30-30% са етнически албанци и мюсюлмани. Тази структура на населението при демокрацията би трябвало да бъде представена съответно в националното тяхно народно събрание или парламент, тъй като по конституция Македония е парламентарна република, и опита да бъде назначен на този парламент за председател някой, който не е от мнозинството на Македония, според мен е опит за погазване на демократичната структура на македонския политически живот. И всичко останало, което се движи в обратна посока, за мен е резултат от чуждата намеса. Между другото, забелязахте ли няколко дена преди бунта, ако мога така да се изразя, президента Георги Иванов направи едно изказване, нападна Сорос и неговите структури в Македония, които непрекъснато пречели за държавността. А ако си спомняте, на същата тема Европейския парламент нападна господин Орбан, който беше принуден да дава отчет в Брюксел, защо е забранил, той не е забранил, ами е създал един закон, който да затруднява
функциите на института на, на Сорос, университета Европейския на Сорос в Белград, с едни хватки, които са конституционни, защото... Будапешт, прощайте, аз къде казах. Да. Виждате ли този паралел? Сорос пречи там, Сорос пречи тук, а пък в същото време Заев, нали така се казваше? Е човек на ПЕС. ПЕС ръководи Станишев. Станишев на, на един митинг застана зад Заев. Станишев в Брюксел напада Орбан и стои на страната на Сорос. Вие виждате ли паралели, господин професор? Ами, там е работата, че тия конфигурации като ПЕС, Европейска народна партия и другите... А там се обединиха и либералите. Именно. Тоест ДПС. АЛДЕ. ДПС. Аз така го казвам, за да знаят нашите зрители. То е същото. Дости ДПС. Да. А не, знаете ли тая дребна подробност, че от България има предложение Централноевропейския университет от Будапеща да бъде прехвърлен в България? И как тук ще те се развили вече те накацаха по телевизионните екрани. От вчера не може от тях да вземе думата. Да, трябва да отчитат дейност. Сорос се меси навсякъде, но се месят и самите Съединени щати. Европейския съюз е една безгласна буква. Той също ще се ограничи с декларации като тази на нашето народно събрание. Няма реални лостове, за да влияе на обществено-политическата обстановка. Освен това, Албания е много удобен лост и маша, за да се подклажда напрежението. Аз ще кажа нещо много лошо и остро. Македония в по-далечна перспектива няма шанс. Защото по този начин, чрез демографска експанзия, всъщност се промени етническата демографска структура на Косово. Така че рано или късно това ще стане. Освен това, тук лоша услуга им прави, има вече подписания Охридски договор. Там има проценти. Колко процента? И разрешават и албански език. Албански език. Освен това да се пее... Това, което у нас искат и натискат някои партии. Да. Точно за това става дума. Това ни чака, ако успеят да го пробутат. Ами могат да го пробутат, защото няма кой да им пречи. Разбира се, не трябва да изпускаме и това, че и другата велика сила Русия има определени интереси. За нея ще говорим, отделно. За Турция споменахме вече. Не, те първо ще го говорим. Има и сръбска партия в Македония. Между другото, аз съм така очуден, че голями познавачи, като нашия приятел Любчо Нешков, така съветва нашите власти, цитирам: България непрекъснато е търсила верния път към Македония. Смятам, че не трябва да забравяме там опита на Милошевич, Мицотакис да участват в подялбата на Македония. Тоест имаме ключов принос за независимостта на Македония, ние българите, но в България трябвало да спре манипулацията на общественото мнение, че в Македония има етнически конфликт и че Македония нямало бъдеще. Ние нямаме интерес, българите, от такива внушения, които са в полза на други държави. Ами сега, фактите са такива, какво да направим? Фактите, и не само фактите. Ние виждаме как начина да се прехвърли това само на междуличностните отношения между двамата. Ми то много лесно могат да се привикат тия двамата от шефовете на партиите в Европа и да ги... Да. Оказва се, че ако двамата си подадат ръка, социал-демократа и ВМРО, те са имат абсолютно мнозинство в парламента и никакъв албански елемент не може да ги смущава. Те не искат обаче. Теоретично е така. Да. Може, класната Меркел може да ги извика двамата. Има и нещо друго, ако ви прави впечатление, повече от 15 години няма преброяване в Македония. Това също е симптоматично. И това, че ни призовават да сме пасивни, кажете, господин Желев, България да е била пасивна и да не се меси в македонския и да не налива бензин в македонския конфликт с нейните претенции, кажете. Еми то от обсъжданията и декларацията, това, което и вие казахте, личи, че нямаме ясна позиция. Ние се въртим от едната посока, от другата посока. Мен ми е странно, аз поне не съм чул, но вие следите и много повече източници. Гърция има ли реакция? Има, и то много такава, бих казал, внимателно. Като нашата. Предупреждаваща, че е много лошо това, което става, но не казва нищо повече.
Обаче ние не казваме, че е много лошо. Ние правиме някакъв щаб средощен. Това господин Тодоров си спомня, на времето Соломон Паси обичаше да прави средощни щабове, обаче ги правеше близо до една дискотека, където ако се случише нещо, го изкарваха кьорк и тук пиян и той отиваше в щаба да го изтрезняват. Аз знам случая, когато отрязаха главите на двамата наши шофьори в Ирак и го търсеха къде е господин външния министър, та го свестяваха с кафе, с душове, за да вземе някакъв реакция в щаба. Та в практика на щабовете зало до не стой, зало до работик, продължава ли във външно? Извинявайте. Аз за това. Вече не съм във външно, но това е единствената възможна практика за институционална реакция на събития. Тя не е във външно сега вече. Тя е при премиера. Т.е. бъдещия премиер, който не знам защо изведнъж прави щаб, като какъв, няма значение. Еми като генерал, що? Да, той вика генералите, вика шефовете на тайните служби, няма го Герджиков, странно, няма го Радев. Еми да. Да, а той би трябвало да е, но както и да е, кажете. Та практика, помните, нали, тя е във външно министерство, превинаги при такива случаи, но никакъв ефективност нямаше. Аз поне така си спомням. Защото имаше нашите сестри в Либия, тогава те наложиха тази координация, защото знаете каква беше. От всякъде имаше информация, от всякъде много институции участваха в спасяването на... Даже, помните, и на финалната фаза вече президента на Франция се намеси. Жена. Жена му, както и да е. Но има нужда от такъв координация, естествено, но какво представлява? Освен, че приемаме информация от службите и какво правим? И пиеме там и чакаме да падне тавана. Независимо къде се провежда този кризисен щаб, независимо кой го инициира, там, както казахте, трябва да има информация от службите, трябва да има представители на изпълнителната власт и продукта на тази дискусия, която се води там, трябва да бъде решение, включващо указания за действия, включително на парламент, на правителство, на служби, в защита на националния интерес, така както той е визиран в конкретната ситуация. В кой в такъв случай в междуцарствен период трябва да вземе тия решения? Президента, не знам сега, има си външен министър, има си служебен премиер, има си премиер на повикване, той е винаги трети. Период на безвластие. Да, трети номер. Кой ги взима тия решения? И накрая какво се взима? Ето, виждате, той дига телефона и се обажда на Заев и на Груевски и казва, какво става, момчета? Те е, брато, така му отговори. Да, бе, нищо няма, нищо, бъди спокоен. Аз пък... Това ли е координация? Аз пък разбрах, че те са го търсили и че те са звънели на всички балкански лидери. Значи тия вие сте разбрали нещо друго. Е, тук пише друго, че наш Бойко първа за водичка. Бойко представя това да си дигне цена. Естествено, защото аз лично съм чул Бойко Борисов го каза, че първия на когото се е обадил Тръмп, след като е влязъл в Белия дом, бил Бойко Борисов. Честен кръст. Не е аз не мога да си го измисля. Не е спал от мерак. Това го чух от устата на Бойко Борисов. Добре. Между другото, дайте сега да минем вече на нещо конкретно. Трябва ли наистина да имаме ние такава с декларация и с това да свършим? Не трябва ли, като използваме нашата, все пак ние се хвалиме тук от колко години вече? 7 станаха. Не, 10. Членове на Европейския съвет. Членове на НАТО повече от години. 13. Ние сме пълноценни, пълноправни, ние ценности европейски, ние какво кажем, това стане. Може ли най-после ние да поемем инициативата по този македонски проблем и да свикаме една конференция за Западните Балкани с покровителството на Европа, но ние да сме инициаторите. Помните 88-ма година, миналия век, как създадохме и направихме една конференция в Белград, ние инициирахме, но бяхме мотора и всички ни го признаха тогава, защото ние бяхме на топа на устата, тогава беше възродителния процес. Да. Помните какви сложни отношения, но дойдоха. Дойде и турския външен министър и даже имаше доста интересни разговори между Младенов тогава и тогавашния. Кой беше? Елмаз ли беше? Би трябвало да е Месут Елмаз. Това, господин Тодоров, може ли да се инициира по най-бързия начин? Имаме ли такива инструменти, с които да свикаме една балканска среща по не само македонския, но и с отново възраждащите се проблеми в Западните Балкани? Как става на практика?
Технологиите са много, да, но те не са съществени. Ние, да, винаги сме посочвали като най-големия капитал на българската външна политика експертизата, която ние имаме на Балканите. И ние сме предлагали своя опит, информация, познания, културна близост, вековно присъствие на Балканите като нещо, което, с което можем да бъдем полезни и на западните държави, и при вземането на решения при такива кризисни ситуации. Това би било една чудесна идея, която би могла да се използва не само като инициатива на България, която България да каже, ето, сега е момента, когато България със своята огромна експертиза на Балканите в този сериозен кризисен момент в Македония прави това, което е адекватно на ситуацията, в която се намираме. Това е нещо, което ще донесе позитиви за имиджа на България и за нейната, да, активна външна политика. Предверието на тази среща по-мащабна, бехме могли да поканим и тук и Заев, и Груевски на една среща тук. На една по-интимна, бих казал, ако имаме самочувствието на хора, които, както казахте, защото експертиза да се приказва е много лесно, но да сте видяли някъде специални емисари да пътуват. Не, виждате турците, както каза господин, непрекъснато шарат нагоре надолу делегации, емисари, тайни пратеници. Ние не съм чул да ходи някъде някой. Ама, конкретиката... Да. Извинявайте, Турция е относително суверенна държава. Турция, да. Не, това има важно обяснение. Ма и румънците, ще ви дам пример за румънците. Ама и румънците са същите. Значи трябва да се консултират с енското посолство. Ама няма нужда от енското. Аз знам, че няма нужда, ама те имат нужда. Сега вече по-сериозно. След като предстои България да бъде председател на Европейския съвет... Докато дойде това, тогава мога да сложим акцент, естествено. Да, но би било авансово едно такова, да, мероприятие би укрепило, да, точно така международния престиж на българската външна политика. С това да почнем. С това да почнем, да, именно, да, именно. Да се всички фактори и играчи, които трябва да участват, включително и Русията, и Турция, Европейския съюз, представители на НАТО, и Русия, на Съвета на Европа също, на Организацията за сигурност и сътрудничество на Европа. Ще минеме с един Масраф, тъй като и тогава сме гласували пари именно, за тази работа. Именно, да. Не, па мога да дадат и някой лев от Брюксел, дай да знам. Някой евро, дай. Но това е, да, кажете. Аз искам да кажа, че конкретиката не е толкова важна. Тук има пак съвръщане. Ама то дявол е в детайлите. Да. Базови неща. Първо, всички ние говорим за този тежък кризисен момент и не чух никой от нито една държава да спомене, а какви са интересите на Македония в този момент. Така е. Ние говорим като че ли всичко това става в Македония. И това касае бъдещето, настоящето, сигурността, просперитета на македонската нация, колкото и тя в момента да е противоречива с вътрешни конфликти от всякакъв характер. И провеждането на една такава конференция, ако българската дипломация има необходимата смелост, би могла да излезе с виждания, които да отчитат на първо място интересите на македонската нация. Тъй като ние всички казваме, че сме демократи, аз не искам да цитирам любимия си политически документ, който е Американската декларация за независимост. Няма по-велик документ в политическата философия на съвременната цивилизация от тази декларация. Там става дума за хора, за техните права, за тяхното право да се борят за щастието си, за тяхното право да се изберат управление. И ако това управление не ги защитава, да го сменят. Това е декларацията за независимост. Ама без правата на робите, малко като атинската демокрация. Да, там го няма, но няма да, го. Нека да се върнем към принципите на тази декларация. Да. Така че, освен на авторитета за българската дипломация, с вкарването на един демократичен елемент, който да касае интересите на македонската нация, това би било... И запазването на български елемент в македонската нация. Това е много важно, защото ето започнаха, дигнаха се вече пак призиви за Великата Албания. Тоест на тази конференция трябва да се сложи стоп, спирачка на всичките тези идеи за великите Гърция, Македония, трето и те са мегало. Как? И това да се подпише една харта за края на величието на Балканите, защото от това величие сме го докарали до там.
много, до бурето с барут. Малко география, да. Много история има на Балканите. Разбира се, с дипломатически средства, не с това, което си говорим в студиото тук. Защото... Или поне меморандум, някакъв да. Общ документ. Но все пак, аз пак казвам, видяхте как и политическите сили се разделиха. Едни казват всичко е достатъчно, други казват не е достатъчно. България трябва да направи нещо повече. Ще говорим по-късно и за, тъй като новото правителство вероятно ще постави акцент във външната ни политика на тази тема. А може би при избора на нов министър и на нови заместник министри и може би по-нататък на реформа в създаването на отделните дирекции, аз не вярвам да се стигне до там, на външно министерство ще се акцентира върху балканските страни, защото те са, според мен, напоследък много занемарени, като политика и като представителство в самата сграда, тук на Жендов 2. Там аз не се чувам много. Има е господин Желев, балканската дирекция, нали? Да. Тя беше по едно време с трети страни, смесана с някаква Югоизточна Европа. Европа 2 беше полуевропа. Имаше един човек само турски. Защо трябва да сме Европа 2, като трябва да сме си балканска секция и дирекция? Разбира се. Ние сме в центъра на Балканите, Европа 2. Кой го измисли тази глупост? Не, Европа 2 е друго. Да, тогава аз така чух, защото дали би така не е. Но там бяха вкарани Балканите, нали? Там бяха в управлението, дирекция Европа 2. Да. Защо да не е водеща тая управление или дирекция? Аз вече не знам какво. Или самостоятелен отдел. Да. Не, то самостоятелен отдел е ниско. Трябва да си бъде дирекция, бе, Любо. То, пак казвам, Балканите, ако ние не сме лидери на Балканите, къде ще се стариме? А, да, като дирекция като балкански страни. Политика, да, разбира се. Аз се чуда, но не знам сега, да не правиме грешки, защото аз затова господин Тодор го така консултирам, защото не съм наясно. Грешки се правят това, когато се работи. Като не се прави нищо, няма грешки. Но това не е много важно. Той казва, това са детайли. Въпросът е да има политика, която да се ръководи и да бъде първостепенна за нашата ново външно министерство. Може ли само едно допълнение по повод декларацията, изказването на Мустафа Карадая? А, това е много интересно. Ние кажете, говорим за Македония, как да имаме обща политика, да се реши позиция. Той прави паралел между Македония и България и усилията в момента за съставяне на ново правителство. И буквално повтори тезата на турското външно министерство, официалната, че присъствието на така наречените крайни националисти и ксенофоби като партньор коалиционен в новото българско... А той е унисон с турската позиция. Да, абсолютно, той повтори думите. И прави паралел с Македония и един вид така ни размаха пръст. Внимавайте, да, защото... Да не стане като там. Това говори, че ДПС, въпреки че прави метани вече, лъже, че така? Няма нищо общо с новия президент. Той не е нов, да е с новия супер президент Ердоган. Продължава да се вслушва какво се е команда от Анкара. Това е официалната турска позиция. Разбира се, така под сурдинка, за да мисли той, че ние не ги разбираме. Карадая, селски ергент, той се сетил каква да е геополитиката тук в този район. Но тук вече може да тръгнем и на факта, че, както казахме, от локалните тръгваме към глобалните проблеми. Знаете, срещата на върха, бих казал, на външните министри на Русия и на Съединените щати, малко се говори за нея, беше потопена в голяма секретност. Тук прочетох много анализи и се оказа, че за първи път Путин нарочно е демонстрирал именно такава непрозрачност за срещата с Тилерс. Няма и снимка от срещата. Никаква снимка, нищо нарочно. Това било дипломатически протест за състоянието на двустранните отношения до този момент. И още нещо. В програмата на Тилърсън не беше предвидена среща с президента Путин. След това точно се оказа, така, че той е проявил милост. До последно са го мъчили, както се казва. Това е форма на натиск. Интересното е, че през цялото време Тръмп е очаквал на осторожно какви са резултати, защото той по това време е бил приготвил една пресконференция, тъй като там вечерите се разделят с 2-3 часа там. Той е изчакал и получил светкавечна информация от Тилерсън и е казал, че вече е оптимист. Тоест, пуснали са го в света и светих там Тилерсън в Кремъл, наковали са му канчето и накрая са му казали, че от сега нататък от дъното тръгват нагоре отношенията. И тук вече започват... бих казал спекулации или коментари или анализи, защо Тръмп тръгна
вече на такъв външнополитически поход, при положение, че след изборите той обеща да се затвори и да решава предимно вътрешните проблеми на щатите. Според големите анализатори, аз не съм такъв специалист, това е, иска да си осигури външнополитически тил преди да почне с сериозните реформи в щатите. А външнополитически тил в смисъл да подобри отношенията с Китай, по-точно да започне Китай да внася повече американски стоки, а не както е до сега обратното. С Европейския съюз важни проблеми, знаете, около Брекзит, около там подозренията, че Тръмп иска да разбие за Европейския съюз. И най-вече с Русия, но от Русия с, така да се каже, с връщане на старото статукво без изхвърляния. Това е, а вашия анализ не, какъв е? Значи, Тръмп трябваше малко да покаже мускули с този нескопосан обстрел с ракети Томахолк в Сирия. То верно, че оръжието е като консервите, има срок на годност, да? Но трябваше да покаже, че обвиненията в русофилство, че и така нататък, любов към Русия, да, и че му, не да, съвет. Това му пречи във вътрешната политика. А, точно така. Той реагира за вътрешно, за, за вътрешно партийна и вътрешно национална консумация. Щом самия Джон Маккейн му направи комплимент, значи нещата, той е укрутил тия противниците си, но има и нещо друго. Той самия е укрутен от финансовия капитал. С Китай няма да постигне нищо. Сега, по принцип, като се водят такива дипломатически преговори, най-често мисля, че в Москва е станало така. Двете страни са се съгласили на несъгласие. Аз не съм убеден, че една от двете страни е направила някаква отстъпка. Така че за това е малко в тайнственост тази среща обвита. И нещо друго се появи през последните дни. Доналд Тръмп е наредил да се проверят всички международни търговски пактове, договори и споразумения, в които Съединените щати участват. Вероятно това също след отменянето на там Тихоокеанското сътрудничество, вероятно ще бъдат преоценени участията на Съединените щати и в други такива договори, както може би, ако ви прави впечатление, затихна шума около трансатлантическото споразумение, въпреки че приетото с Канада всъщност е завуалиран на такъв начин. Компании на Съединените щати с юридическа регистрация в Канада пак ще навлизат в Европа. Може би и за това да е. Но това затишие може и да е затишие пред буря. Сега има и нещо друго. Специални части на Съединените щати са се разположили между турските и кюрдските отряди в Северна Сирия с оглед да не се стигне до ново огнище на пожар, въпреки че пожари достатъчно има в Сирия. И Израел също се намеси вече, но сирийските власти казаха, че ще отговорят по подобаващ начин. Сега руснаците явно ще вкарат нови системи в Сирия. Уважаеми зрители, ще ви включим и вас. Дайте телефоните на зрителите. Между другото, господин Желев, за Тръмп се говори, че е такъв играч, който обича покерджи малко, нали? Като човек идваш от бизнеса, където рискуват, обича да вдига мизата. Ако успее, успее. Ако не, се връща на завоюваните позиции и продължава нататък. Тоест, това е интересно и това е за пръв път виждаме такъв президент, защото до сега бяха повечето партийни играчи и нямаха много големи така хоризонти за маневри. Този човек може да го най-неочаквано както изведнъж да избухне, след това изведнъж да се върне назад и смята, че той се опитва да се противопостави на Путин, именно защото Путин вече 18 години има голям опит в областта на геополитиката, а той иска да се изравни поне, бих казал, на дискусионно ниво с него. И ако не стане, не стане. Да, продължаваме, казва. Няма. Той ще опита. Да, и това става и с сирийската атака. Също това става с корейската. Ще питаме след малко господин Тодоров, който е бил посланник нам. Изобщо, как смятате, господин Желев? Аз смятам, че... Как тази натиграване между Путин и между Тръмп ще свърши? Ако продължава така да действа импулсивно и под влияние на моментни емоции,
Тръмп рискува да направи... Оня му води с 18 години опит в политиката, геополитиката. Ама много големи бели може да направи. Е... Много... Да. Ами представете си... Той може да играе до край руската рулетка, докато Тръмп ще се дръпне в последния момент. Затова става въпрос. За да ти спаси собствената си кожа и да вдигне рейтинга, защото и в Сената, и в Камерата на представителите той е подложен на страхотен натиск. Включително и от собствените си сенатори. Най-много, най-много. И той трябва да изчиства много черни петна от предизборната си кампания, от първите състави на екипите, които назначи. Само ще ви кажа пример. Атаката срещу Шайрат летището на 7 април, само 2 часа след това, знаете ли какво стана, което никой не разбра? 3 месеца, знаете, там Сената беше против кандидатурата на съдията, 9-я член на Върховния съд, да, който беше лично предложение на Тръмп и въпрос за чест него. 2 часа след ракетите той беше одобрен. За 5 минути гласуваха за 9-я пожизнен член на Върховния съд. Ето. Кандидата на Тръмп. Той постигна тази победа. Но той в предизборната си кампания беше казал: от сега нататък Саудитска Арабия, Южна Корея и Япония ще плащат за това, че ние ги защитаваме. Сега какво стана? В Южна Корея разположиха ТХААД, противоракетната система. Голямо недоволство и в Китай, и в Русия, дори и в Япония. И сега Тръмп каза: Южна Корея трябва да си плати всички масрафи за това, че им пратихме ракети. Да, това не очаква на кой. Иска пари, пари иска, бизнесмен. Аз нали го говорихме тук. Той за една чаша вино е готов да се пазари там в Тръмп Таут, а няма за 1 милиард. Има и политическа пазарна економика. Да, имаме зрители, уважаеми зрители, може да се включите, внимавайте какво говорите. Политика. Защото ще ви изключвам веднага, ако се правите на интересни. Добър ден! Добър ден, господин Солаков. Заповядайте, госпожо. Аз съм Екатерина Циркалова от Пловдив, 67 годишна пенсионерка. Не си казвайте егенето, аз не съм чак толкова голям инспектор. Да, така, кажете, защото при вас се изискват тези неща. Е, да, тук директно ги арестуваме, който не говори. Има пенсия. Който не говори, правилно го арестуваме. Казвайте сега. Точно така. Отнасям се с респект и уважение към вас и господин. Ама няма да говорите за пенсиите, нали? Няма, разбира се, 110 лева са много. Добре, казвайте нататък. Така, с респект и уважение към вашите гости също. Така, браво на вас, че успявате да овладеете ситуацията по телефона. Имам уважение към СКАТ, от която съм много доволна, от Симеонов и лично от вас. Преди 4 години. На този народ няма угодия. Използвам тази първобитна дума. Лично аз имам труден живот и щастие между зъбите. Каквато и позиция да заема по всички проблеми и въпроси, национални или балкански, аудиторията няма да ме разбере. Могат да ме разбират само хора, които разсъждават и на които езика не надпреварва разума. Господин Солаков, по темата за Македония ще кажа само, че 5 века ислямското семе се е разхвърляло по европейски земи и се връща в сегашното напрегнато време с нова сила и нови злини. Желая ви всичко добро, продължавайте така, да бъдете живи и здрави. Много ви уважавам, много ви обичам. Благодаря, госпожо. Това за семето ни звучи опасно. Вземе да се осеменим. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Да смениме тенденцията на осеменяването ще ни бъде доста трудно. Заповядайте. Добър ден. Да, слушам ви. Така малко той ще гади истина. Става просто, с нощи слушах с интерес предаването с Божидар Димитров, който последно стигна да ние, къде се казва, за кой път ще влезем с танковете в изконната... Е, той е шегаджие, шегаджие. Той обича да се шегува, да. Те за това, не влизат танковете, защото той го казва. Кажете сега. Изконната българска земя, нали, Македония. Но... Тя е така, де, това си е верно, факт е това.
Но факта е друг. Ами Албания също е изконна българска земя. Тези, сега, дайте да се... Родителите на тези албанци са българи. Албания също е била... Какво искате да кажете сега? Какво да ги правим албанци? Да ги обявиме за българи ли? Те не искат да са българи. Те са се обявили за албанци. Не за албанци. И македонците не искат да са българи. Те са се обявили за македонци. А знаете ли защо е така? Защото стои колко години и ние се вършиме точно обратното на това, което трябва да се направи там. Точно във връзка с това се обаждам. С това разделение на брат от брата, нали? Точно за това, това ме е мисълта. Едва ли ще ги примамиме само с паспорти и с икономически облаги, за да им смениме самосъзнанието. Те вече живеят в друга реалност. Тук трябва се документира. Още от титулата република те си живеят в друга реалност. Добре, благодаря ви за участието. Друга реалност. Въпрос е да всички да заживееме в истинската реалност. Нали така, професоре? Той всеки може да си иска да си живее както си иска. Тук има и македонисти, че се обадат сега и всекакви. Всички искат да дърпат чергата към себе си. Затова трябва една балканска среща. Установява режим, установява правила. Какъв ще бъде, както иска да се чувства албанец. Но държава, когато се прави, там етнически елемент трябва да бъде абсолютно изолиран. Сега, понеже е най-актуална обстановката в Македония, обаче има и други държави, които са изцяло изкуствени. Едната е Косово, която не е даже член на ООН. И другия потенциално барутен погреб, това е измислената държава Босна и Херцеговина, която се управлява директно от управител на Европейския съюз. Да, там какво е? Босненската нация измислиха. Аз, между другото, измислиха босненски език. Не, разбира се. Той е турски. Не, ама това е... Те са помаци. Това са сърши. Турските помаци. Знаете ли, беше много смешно. Преди години бях в Братислава и се запознам. Ето с една жена, тя говори на сръбски. Казвам, вие каква сте? Тя казва, аз съм мюсюлманка. Бакам, има ли така народност? Тито измисли народност мюсюлмани. Е, това е. Нали, босненци е имало, нали, още в средновековието и така нататък, нали, такива владения, нали, местни. Но там на сила ги карат да живеят заедно в една държава. И пак се връщам на нашата външна политика. Да се върнем малко по-назад при разгрома на Югославия. Беше ли последовател на господин Тодоров нашата външна политика? Той играеше към Русия, той играеше към Америка и към Европа и накрая какво стана? Допуснахме насякъде, както каза жената, онова мюсюлманско семе да ни завладее политически, нали, казано образно. Защо така? Аз изпомням господин Калфин, като бе. Вие по негово време бяхте ли? Да, разбира се. Господин Калфин с голямо самочувствие говори, голяма външна политика. Помна, че му викаха пудела на Кондолиза Райс. Помна как се съгласи така без никакви никакви такива, бих казал, изисквания за косовския статут. Защо така ние, където видиме, не мислиме за собствения си интерес, а кой къде ето ни поведе на там тръгваме според вас. Вие, защото говорите за експертиза, в дадения случай аз подозирам, че експертизата на външно не е била в полза да признаем Косово, нали така? Или няма да ми отговорите тактично? Не, вече не сте дипломат, може да го кажете, да. Аз съм в привилегированата позиция да представлявам само себе си и начинът, по който аз мисля. Но грешките на нашата дипломация спокойно мога да споделите. Смятате ли, че признаването на Косово, прибързаното, а Гърция още не ме е признала? И Румъния не, и Франция не, и Испания не. Защо ние бяхме там? Да се подмажем на големия господар. Ние не трябва да имаме илюзии за света, в който живеем. Аз се върна към това после, като говорим за Азия. Сега тръгваме към Азия. Ние живеем в едно глобално село, в което има светофари, има приети правила на движението. Но в това глобално село, примерно, има един голям бронетранспортер, който си кара на където иска. Казва, мен не ме интересува дали светлината е червена или зелена. Не ме интересува отдясно ли на пътя да карам или отляво. Аз си правя каквото си искам, защото аз съм един голям, мощен бронетранспортер. Това е света в момента. Какво правят другите държави?
една част от хората в това глобално село за да си запазят семействата. Те се присламчват към този бронетранспортер, почват да му ръкопляскат и по този начин си осигуряват спокойствието и сигурността. Друга част укрепват оградите, купуват си оръжия. Те се готвят да се защитават. Трета част от тях се обединяват помежду си, за да могат евентуално, ако тръгне към тях този бронетранспортер, да се защитят. България със своя военен потенциал, своя икономически потенциал, дипломатически, политически и като член на НАТО, къде смятате, че в това глобално село тя се нареди около тоя? Аз смятам, че по-точно въпросът е защо нашата дипломация допусна да сме такъв слаб партньор в НАТО и в Европейския съюз. Нали сме имаме дипломати, нали те дават съвети последни на политиците или да си признаеме защо политиците не слушаха дипломатите. В свят... Или пък дипломатите се нагаждаха към политици. Това е много важното, да го разбереме това, защото нашата вина е много странна. Господин Солаков, в свят, който е управляван от грубата, брутална сила, ние не сме... Аз ще ви кажа един малък случай от началото на 90-те години, когато укъснахме от някаква дискотека, прибираме се по малките часове с едно момче, с което запознахме там. И аз викам, бе, тук малко страшно през нощта, тъмно, няма осветление. И това момче, вика, не се притеснява, аз съм добре трениран. Това и къде? В София. В София. И ми каза следното. Аз никога не съм бил в Турция. Но от нашата граница, 200 км навътре, познавам всяко деренце, всяко хълмче. А от хората, с които съм работил, от генерален щаб и така нататък, знам часовете, в които ние по това време сме били длъжни да задържим евентуално нападение от Турция. Имахме тогава и ракети и така нататък. Ние вече не сме в тая позиция да имаме военния потенциал да устоиме на брутални атаки. Ние, дипломацията отразява всичките неща. Какво ние да тръгнем сами, да кажем, ние сме единствените, които сме против признаването. Добре, лошото е, господин Тодоров, че този булдозър, за който говорите, два пъти си сменя флага. Първо беше с червеното знаме, след това е с шарените там знамена. И какво правим ние? Ние няма ли да си направим наш булдозър? Защото вчера гледам на някакъв полигон, пак ни пробутват бойни машини на някакви да ни продадат. Нас ни гледат като тук, като аборигени. Ако могат нещо да ни коснат и нещо да стара с техника, гледам какъв скандал избухна за самолетите. Ефове, са взем на 30 годишни ефове. И защото изведнъж този път се... Този път много хитро поставиха правителството пред свършен факт тези, които не знам кои са тези. Сигурно и те са лобисти, защото не мога да не си лобиш, щом за един самолет претендираш. Но този път аз отдавна съм го казал и тук в това студио, че грипен са много по-добрите и много по-изгодните. И са нови. И са нови, а американското лоби в правителството, във всички правителства и във военно настояват за старите самолети. Тоест народните пари да отидат пак и след 2-3 години отново да събираме пари, защото те ще почнат да падат, както господин Женев знае, на времето турските политици по същия начин купуваха стари самолети и те падаха през ден. И ги наричаха летящи ковчези. Да, още има... Ама той в Германия падаха. F4 фантомите, падат всяка година, да. Те не останаха фантоми. Това ги наричаха летящи ковчези. Само с една дума да обобщя. Ако аз като дипломат знам, че зад мен има 10 самолетоносача, аз нямаше да призная Косово. Естествено. Това е. Но какво ни пречиш и сега, даже его сега, защо трябва да търсиме толкова скъпи самолети, като можем да направим един няколко или 2-3 дивизиона от модерни ракети, които ще спрат такива изявления като на послание Гюкче. Кой ще ни ги даде? Както на времето, аз съм станал свидетел как спряха мощната турска армия, прати своят генерал, шеф на генералния щаб и президент, генерал Еврен, на посещение тук, когато никой не му обръщаше внимание по света.
Той дойде на Тодор Живко. Тодор Живко го заведе в някакви там заводи, които произвеждаха някаква техника, последна такова IT технология, имаше дискове. Стара Загора. Да, Стара Загора. Да. След това идва Еврен и се караше на хората там в, на летището, че не знаят, военното разузнаване му е докладвал, че не имаме такива. А бай точно му е говорил и за ракетите С-23 и за това не са знаени. Значи, това нещо има значение. Това е възпиращ фактор, поне в приказките. А дали ще е възпиращ фактор в действията, това е друга работа. Кой ще ни даде, господин Сулаков, ракети? Въпросът беше да бъдем достатъчно безпомощни. Ами както Гърция купува от Русия тия ракети. Гърците са нация, то да. Да, ние ще купиме от другаде, от Patriot ще вземе. Що? Няма да ни разрешат, не може. И като не може, вземе от, от Турция. Ето, Любо, като ще нищо, преговаря като от Турция. Нищо. Те, без това... Но ще черпи от комисионната. Да. Уха! Уха! Но това е положението. Ето, както каза посланника, за да има дипломацията гръб, тя трябва да има и политика силна зад себе си. Това е верно, но пък ние не трябва да, да изпускаме начина, по който експертизата потъва и да търсим виновните за изчезването на точната експертиза и за грешките в политиката. Кажете. Военната дипломация в момента и посланник Тодоров съм сигурен, защото той има проекти там, политическа философия, да, сега е пред класическата, как да кажа, политическа дипломация. Гражданска. Момента военна, да, граждан, военната дипломация е доминирана над всичко. Който има сила, който показва зъби и ногти и прави предупреждения, той печели в дипломатическите и политическите отношения. Това е навсякъде. Ние какво имаме? Теорията за национална отбрана, която е, това е да разчиташ първо на собствените си ресурси, собствения си опит и собствените си сили. В Червен бряг ние имахме, защо ще купуваме сега трошки, бета. Не знам какви, когато ние правихме най-добрите бронетранспортери за пехотата в света. Най-добрите. Имахме най-добрите ракетчици в страните от Варшавския договор. Да, най-добрите. Печелили състезанието с Руснаци. В Астраханска област правеха стрелбиране. Първи. Ние сме първи. Полковник Нешев имаше, началник на Висшето народно военно артилерийско училище в Шумен, когато се създаваха пионерите, първите подразделения на ракетните войски, тактически и зенитни, 62-63 година. Той завърши академия, не знам къде, в Съветския съюз. Първанец с златен медал. Върна се тук и той е един от първите, които създадоха информационните технологии, компютрите. Това говоря за 63-4 година. Ние във военното училище в Шумен сме учили 62-та година магнитни носители на информация, които сега са масово разпространени. Ние първи учихме какво е това диод, триод, като полупроводници и интегрални схеми, които ги нямаше в гражданското... Но не стигнахте до пълните проводници. Не. Така, имаме кадри още подготвени, все още. Все още. Добре, това е ясно. Това аз пак го казвам не случайно тук, защото начинът по който се реагира и по който ние говорим, въпросът е да го чуят и други хора, защото голям потенциал и голяма експертиза, в крайна сметка никой не смея да използва. Добър ден, зрителите на телефона. Ало! Ало, добър ден. Кажете, кой се обажда? Захари Стоянов. Добре де, как може Захари Стоянов, който е бил русофоб, точно неговото име да вземете вие изтъкнат русофил? Вижте сега. Нямам представа. Ами как нямате? Ето имате пропуски по образованието. Казвайте. Захари Стоянов е бил масон, може да... В образованието и като... Това е нашия Кънчо. Той се маскира с различни имена, защото сега се ги караме да се кръщават. Давайте, Кръстнико, но ме ми казаха преди на времето, затова съм съгласен с вас, Кинто. Кинто, ако не знаете... Кинто, от Кинти ли ви идваше? От Кинти? Не, ето точно това е, затова ви казах, че съм глупав. Кинто на грузински означава уличен побойник. А, вие минахте на грузински език поради любовта си към другаря Сталин. Ми изучавате грузински език. Да. Другаря Сталин. Така. Също е казано Кинто. Аз съм също Кинто, като него съм му казал. Побойник, маризите някой. Между другото, аз обявявам конкурс. Уважаеми зрители, чувате нашия зрител, любим при това. Често срещаш се в нашия ефир. Обявявам конкурс, кой да разкрие кой е Кънчо. Ако някой има данни за това лице, къде живее, как се казва, ще получи награда. Тук откриваме сметка. Господин Захари Стоянов, Кънчо, Джугашвили,
човека с много имена. Ако бъдете разкрит, ще получите награда. Аз предлагам вие сам да се разкриете и да получите наградата. Аз искам да кажа, че едно време е нищо ново по слънцето. Така е се появил Янко, който е вършел... Янко, да, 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 кажете. Това е нелегалност. Кажете, нали обещахте да дойдете в студиото ви? Аз ето сега съм във вашето студио, обаче вие ме забудолкате с клинини неща само за... А вие какво искате да кажете? Искам да ви кажа нещо, което много ме нервира при вашите събеседници и за право се не ви... Така. Като ги слушам. Искам да им кажа така. Те, нали, говорят за Путин, за този, за онзи, за трети, за пети, какво били, защо били. Но искам да им кажа, най-голям завоевател е онзи, който знае да побеждава без бой. Но да се биеш въобще не е вредно. Само трябва да знаеш какво да биеш и защо да го биеш. Именно такъв човек е, който вие го изкарвате като улти, не само вие, цялата западна преса и всичките там печатни органи. Кой е той? Кой? Другарият Ким Чен Ун, който според мен е много мъдър. А, добре. Добре, мъдър е, разбира се. Искам да ви кажа защо. Защото той, никой не знае неговите ракети, дали ще стигнат до Нью-Йорк, до Чикаго или до Южна Корея. Или до Люлин. Добре. До Люлин. Да, благодаря ви много. Не знаем и сега ще питаме посланник Тодоров, който е бил посланник в този регион. Може ли на този, бих казал, странен и екзотичен лидер да се коркат, както казват, такива могъщи сили като Съединените щати? Ето виждате, имаше доста разнопосочни движения на американския боен флот към Корея. Както каза господин Желев, имаше, а може би продължава инициативата, господин Желев, за противоракетната защита там, която ще... Ама те са доставени. Да, на... доставени. Достане, обаче... Да. Кажете, господин Тодоров, вие сте били в района, тъй като там около това превъоръжаване, Япония също ще тръгне да се превъоръжава. Виждаме Китай вече, те са напреднали в това отношение. Кажете. Какво е състоянието на тези блъфове там на Тръмп? И дали блафира Ким Чен Ун, както казва и господин Захари Стоянов? Вие казвате, он е регион, но света е глобален. Е, малко ни е далечен, да. Са малко или повече еднакви навсякъде. Аз казвам как функционира геополитически днешния свят. Тук искам да направя едно малко отклонение. Човешката цивилизация се движи по два вектора. Единият вектор е начина, по който хората и нациите се отнасят помежду си. Другият вектор е вектора на технологиите. И за съжаление, ние се научихме да правим атомни бомби преди да се научим да живеем заедно. Това ни изправя пред един съвсем нов свят, който в последно време въоръженията, понеже става дума тук за ракети, се отваря една страница, която е много по-мощна и от атомните бомби. Това е изкуственият интелект. Само преди два месеца машина, компютър, седна на тренажер и във въздушен бой, виртуален, с третия ас на Съединените американски щати от военно-въздушните сили, машината го победи. Аз съм гледал компютърни имитации на Третата световна война. Значи няма ги песните на войниците в камионите. Няма ги партизаните, които пеят Бела Чао. Това са 2-3 минути. Ще ни избият тихо малко. Това са Третата световна война. Това, което аз съм гледал, дай Боже да не се стига до да. Това са няколко минути. Всичко е на компютъра, да. След което бият са и машини срещу машини, но жертвите са хора и жертвите се броят от стотици милиони нагоре. Това е реалният свят, като потенциал, като военна технология. И ако се върнем към глобалното село, всеки дом в това село реагира по начин, по който смята, че е най-добре и най-ефективен да защити сигурността и благоденствието на дома и близките си. Северна Корея е избрала своя начин да го прави в тази джунгла, в която живеем в момента. Това, което е специфично за Северна Корея, това е една идеологическа конструкция или религия, чучхе, която е много особена и аз не знам дали в друга държава тя има влияние върху мисленето на
хората, политиците. Като в тази религия ключови понятия са независимостта и самоотбраната. Значи това, което севернокорейците правят като опити за усъвършенстване на ядрено оръжие, на ракети, балистични или така нататък, то е много дълбоко вкоренено и е продукт на начина на тяхното мислене, на начина по който те възприемат света. За тях това е много логично. 65 години се готвят за Трета световна война. Помните от последната корейска операция там 50-те години начало? 53-та свършва. Да. Те сега чакат да ги нападнат и се готвят. Но те се чакат... Вие го казахте много точно. Те чакат да ги нападнат. Те самите нямат интерес от използването на това оръжие, ако не бъдат предизвикани. Голямата мечта на Ким Ир Сен, която вероятно е наследена в някаква степен от Ким Чен Ун, това е Обединената Корея. Те живеят с идеала си за една голяма просперираща държава на Корейския полуостров. Обединена. Аз не знам защо за това не се говори. И това, че те подготвят тези оръжия, то е вторично. Те се подготвят в случай, че мине нататък този голям бронетранспортер и те са избрали този начин да се защитават. Те не биха употребили ядрено оръжие срещу Южна Корея. Те я смятат за част от себе си. Чучке смята двете държави като една. Те не биха нападнали никой от съседите си, но тъй като на японска територия има американски военни бази, в някакъв конкретен момент на военния театър те биха ги атакували, защото те ги смятат за нещо, от което би могло да проистича военна опасност за тях самите. В общи линии, ако се придържаме към логиката и реалностите на политиката и военната стратегия и военните технологии и забравиме тези лозунги, които в последно време изместиха новините и информацията от медиите. В общи линии ние говорим за едни реалности, които се функционират по един много логичен начин. А защо тогава се дразнат? Защо американците отидоха да ги дразнат, като знаят и те вероятно, че Корея няма никога да нападне първа? И защо ги принуждават да произвеждат непрекъснато ракети? Според вас, каква е американската логика? Да правят сечено на Китай, да се месят в региона, да създават напрежение? Вижте, тези ракети, които са за противовъздушна отбрана, които бяха инсталирани там, те не са ограничени като обсек на действие спрямо Корея. Те могат да бъдат използвани и за околните държави, което засяга военните интереси на Китай, на Русия в някаква степен. И не съм специалист по военна стратегия, но теоретически би могло да се допусне, че тяхното разполагане там не е свързано директно и единствено с политиката на Северна Корея. Да, да, ясно, настаняване. Професоре, каква е целта на американците? Що трябва да дърпат, както се казва, за... Вижте, имате предвид, че огромната военна машина на Съединените щати трябва да се движи. Трябва да прави нещо. Да, и да произвежда, и да се възпроизвежда. Така, освен това, през септември се приема новия федерален бюджет. Включително и за военните разходи. Значи, непрекъснато Съединените щати трябва да участват в една или две, по-рано бяха до три локални войни, според националната военна стратегия, ниво. За да поддържат равнище и да могат да се месят навсякъде. Защото дори Република Науру, най-малката държава в света, която е 5 квадратни километра, един остров в Тихи океан, съставен от фосфатите, ще ги ускопаят и ще ги ликвидират директно. Ако се опита да защити нещо, което счита, че е национален интерес,
Всяка държава, която защитава националните си интереси, се представя като заплаха за националната сигурност на Съединените щати. По-шизофренична политика знам само през последните седмици. Вероятно разбрахте, Саудитска Арабия е избрана за член на комитета за правата към ООН, а да. Русия е отхвърлена. Значи, обезглавяват ги, няма много партийна система, няма парламент в Саудитска Арабия. Те ще изберат и Турция, както е тръгнало. Турция е супер демократична в сравнение с оная средновековна държава. Тя е еднолично владение. Не еднолично, 5000 принца управляват. Да, кажете, Желев. Сега, вие попитахте защо щатите така активно... Според мене, щатите с тази операция, там политическа, военна... Дрънкане на оръжие, да го наречем. Иска да противопостави Русия и Китай. Точно така. Като дребния елемент от тая схема е Китай да бъде на нож със Северна Корея и то стана. Китай прекрати доставките на петрол и спря вноса на въглища от Корея, което е жизнено важно за Пхеньян. От друга страна, Шинзо Абе, японски министър-председател, буквално този ден беше на едно, според мен, твърде успешно посещение в Москва. Срещата му с Елцин, извинявай, с Путин... Ти си спомни младостта. Да, спомни си, 93-та година. Въпросът за Курилските острови е получил известен напредък, но Шинзо Абе е помолил лично Путин да упражни цялото си възможно влияние върху властите в Пхеньян, да обуздаят или да прекратят тази демонстрация на ракетно-ядрена сила от страна Северна Корея. Но аз питам, на какво основание Пакистан има право да притежава ракетно-ядрено оръжие и дали и защо Пакистан е по-малко или повече демократично от Северна Корея? Аз нямам отговор на този въпрос. И не успяха да им попречат. Това е там. Може би ги бяха поставили, а докато все пак Корея тук е на границата с една друга. Между две велики сили. А Пакистан там малко в уния... Индия беше и пак Китай. Пак Китай. Но Индия има ядрено оръжие. Пакистан, Китай. Там всички се споделиха. Затова тук се връщаме пак на нашия въпрос. Ние няма нужда да имаме ядрено оръжие, но поне ракети, според които да имаме и високо самочувствие. Господин Солаков, извинявам се. Парижкия договор от 47 година и забранява и имаше, мисля, че на Борис Ангелушев или на Бешков една карикатура, дето е един шоп се тюк и вика, тъмън бек направил калъп и те ни забраниха. Да. Турция също се стреми към ядрено оръжие и крайна сметка ще го получи според мен при този президент. Кажете. Говорим за национална отбрана, за възстановяване на наборна военна служба наред с професионалните контрактници и така нататък. Един ракетен дивизион тактически ракети с радиус на стрелбата 70 км, такъв какъвто беше в Димитровград разположен, похупва цяла Тракия. И всичките им там танкови бригади, 54-ти корпус в Одрин, това беше преградата, която ги спираше. Сега тръгнат ли господин Солаков, за 2 часа са в Пловдив? Но аз как го виждам? Един наистина модерен дивизион, както граги, и един много отракан говорител, на било то на военното или на външното ми, който да имитира тия турските заплахи, дето непрекъснато ги казва, вие ако не слушате, ние там, нали? Това е нещото, което ни трябва. То не иска много пари. Малко и блъв да има. Ами ето той, говориме, че големите блъфират, а малките какво правят? Ама Ким Чен Ун и той играе на тази система. Има блъв, много има. Блъфират. А има и нещо друго. Ние като говорим за Турция, ние не се сещаме, че знаете ли как масово нахлуват турски имами и се дават пари, се строят джамии в Аджария, автономната Южна република на Грузия. Ма той самия е лас. Добре, зрител имаме, заповядайте. Добър ден. Поздрави за Бранко Иванов от Лондон. Кой се обажда? Тихомир от Димитровград. Искам да приказвам За кого ще приказвате? За радикализма в България и за бежанците. Ама спрете звука на телевизора, ако обичате. Добре. Айде говорете сега.
беженската вълна тук в България много нарасна. Ама спрете звука, де, нали се разбрахме? Добре, добре, спрял. Ей, казвайте. В момента тия обединените патриоти и Бойко Борисов съсипват държавата. Ама ти за това ли се вкарал в разговора, бе, момче? Ти не мога да говориш, тръгнал си да бистриш политиката. Не те ли е срам? Върви да учиш. Четвърто отделение е малко. Чухте ли ме? Ало! Отиде да учи. Добър ден, заповядайте, ало! Здравейте, господин Солаков. Здрасти, казвайте. Привет на вашите уважаеми гости, с вас Николов от Антър. Познахме ви, господин Николов. Не ви питаме, ето вас не ви и питаме. Даже и мястото знаем. Да, знаем и мястото. На пристанището мирис на море... Следиме ви с радар, казвайте. GPS. Сега, GPS. Ми то настава време пак за избор на министри. Да. И вашата постоянна тема в неделя от години наред вече, ма то доста години е. Ма до кога нашите хора, става въпрос за избора на министри, ще избират се някой, дето не може да се справи с тази работа. Чакайте, да още не ги знаем. Зам министър, сега, поред вас и вашите гости, към кой кръг ще посегнат? Пак ли към парашутисти? Или пак от океана, пак да не завърши работата? Разбрах, господин Николов. Много хубав въпрос. Ще питам гостите. Нещо друго да кажете? Ми искам да ви пожелая хубав ден и хубав празник утре. Тук е празник. Също празнуваме. Пийте една бира за наше здраве. Всичко най-хубаво. И на вас. Всичко най-хубаво. Добре, това е хубав въпрос. Парашутисти, кой ще вземе за външен министр? Аз сега като усещам тук спекулации много, разбира се. Всичко така натежава към до сегашния служебен. Кой? Ради Найденов? Поне така се говори. Аз не мога да... Екатерина Захарева също. Но минаха едни такива, които ме малко смутиха. Това е Димитър Абаджиев, който от край време си е соросоид. И който си го местят. Помните го, не, Димитър Абаджиев, ето главата му непрекъснато расте. Той беше във Виена, представител на... На Набуко беше. Набуко! Нещо като Филип Димитров. На всяка манджа ми роди. Нафталина и него ли извадихаме? От тия американчетата, да. Това са англоговорещи българи. Обикновено те са ядрото, което прокарва външните интереси. Шаламанов беше на времето такъв, помните го, да. И как, той обаче не стигна до външно, той стигна до отбраната само, заместник министър на отбраната. Соломон Паси не стига, да. Соломон не стига, да. Оня ден го видяхме, Соломон Паси излиза от тази от новата БТР-а. Вместо да излезе американски войзник, излезал Соломон Паси. Абе, трябва да накажат... Човека е гинко, пружинко. Ама извършено светотатство, някой облял с боя паметника на Роналд Рейган, бе. Айде, как може такова нещо? Къде е то до американското? Еми, некъде не знам къде. Да се доберат, да се го разстреляли морската пехота. Еми, айде, де, да. Там е паметника на пилотите. На пилотите е вътре. Не го знам. Не, отвън е, за да го залеят. Значи, едно от нещата действително е важно, когато се формира едно правителство. Да, външният министър е важен, но ние обикновено го харизваме на съюзниците. Външният министър обикновено е на дистанционно управление от енското посолство. Нали? Трябва да е поверително, да не казваме директно. Но той е действително много важен. Специално за Ради Найденов има много добри отзиви от различни посоки. Това така, е добре, плюс това продължава традициите. Все пак от, както се казва, от кариерата. Да, точно това. Дипломата от кариерата трябва да бъде, а не... Макар, че тезици говорят, че е станал такъв, като превеждал на царя от немски, защото царя не се бил справа с български. Той като началник на кабинет е направил актив. Това нищо лошо няма, разбира се. Всеки има петна в биографията. Нали? Не, това не е петно. Защо? Въпросът говорим за експертиза. Петното той може и ярко. Нали? Той не е външно политиж. Аз не знам, ще го питам господин Тодоров. Не, разбира се, и са много важни и другите. Например, явно, че ще си го запазят ГЕРБ. Министърът на финансите е много важен. Министърът на енергетиката е много важен, защото както върват нещата, след няколко години ще ни накарат от Европейския съюз да спрем течовете на твърдо гориво и това тогава ще стане страшно. Ма действително.
финансовия министър е много важен. Така наречета агенция за чуждестранни инвестиции. Защото нашите инвестиции са само подаянието от Европейския съюз. И след 2020 година, като ги спрат, какво ще правим? Зрител имаме, добър ден! Ало! Добър ден! Казвайте, слушам ви! Ами, господин Солаков, аз искам да се върнем на един въпрос, който вие така пропуснахте, нали, те са много въпросите. Не ви ли се струва, че поведението на ДПС е същото такова, каквото се изрази посланника на Турция в нас, господин Гюкче? Да, абсолютен унисон. Те си се плюли в устата, както казваме. Така, и от тая гледна точка искам да кажа следното нещо. Народното събрание не е ли крайно време да се поеме инициатива за това, че хора, прокарващи чужди интереси, да има някакво, някаква информационна светлина към политически партии, които провеждат чужди интереси, защото не са само ДПС. Еми, нали това е работата на журналистите, бе, господине? Са, кой да товариме с тази работа? Добре, ами вие виждате журналистите в трета, по нова телевизия, в BTV, те нямат думата. На тях им се казва какво да кажат и никога до българските граждани не стига истината за това. Плюс това, да ви обясна, то не е много лесно да посочиш тайният смисъл на едно изказване. Виж, те го обличат като европейска ценност, като натовско партньорство, като Турция, като приятел. Там не мога да ги хванеш лесно, разбирате ли? Да, и сега идва въпроса, че значи когато Европейския съюз, я в момента, както каза вашия гост за тецовете, че в бъдеще може да ги спрат, в момента те искат да направят, да засилят въздействието, че при неизпълнение на тази задача да спреме тецовете, на наши ни последва някакво тежко наказание. Или изобщо ние станахме като казарма, където ако правиш това, а тебе те наказваме. Не знам каква е тая демократия. Разбрах ви, господина професора, ако имате кратко да кажете нещо по този. Определят ежедневни глоби, ако не се спазват регламенти на Европейския съюз. Тук искам да кажа нещо, което качели мина и така през информационните средства. Русия, нали, подари 6 самолета на сърбите? Да. Ние и Румъния отказахме въздушно пространство. Да. Сега ще ги разглобяват. По друг начин ще ги закарват там. Зрител имаме на телефона, последен зрител, преди да пуснем анкетата. Заповядайте. Добър ден, от Бургас се обаждаме. Кажете, господине. Абе, тук чувам тук, нали, за военната служба, пак, нали, наново пак да се въведе. Нали? Еми, такава идеята, ама не чак като онази, да, която беше, де. Да, така, ама... Нещо така елементарно, да се научите... Мисълта ми е, че ние на времето служихме и военната служба се учита само като трудостаж. Да. Не е като някаква категория. Еми така е, за съжаление. Какво искате да предложите вие? Еми да, искам да предложа, че тази военна служба, която сме изслушали, сме изслужили, трябва да има някаква категория тази. А искате да ни дадете, освен на трудов стаж, да ни дадете категория за тия 2-3 години там? Мещо всички войни имат категории по женикари и войни. Е, да, вие имате резон, ма назад не знам дали мога да го върнем. Това е ергенския данък, пък аз предлагам да ни го върнат. Дето ни го взеха. Ама кой да го върне, господине? За съжаление няма кой. Те музикантите ги виждате, горките ходят, не мили, не драги. На времето не са мислили, взимали са огромните гонорари, където едно пътуване до Русия струваше два апартамента печелиха там, но после никой не си отчисляваше вноски и сега чакаха те държавата да решават. Изчезнали архивите? Да, изчезнаха архивите. Така че това пък е... Дайте анкетата на Теодор. Доволна ли сте от външната политика на България, от развитието на страната, Европейския съюз, НАТО? Не, от нищо не съм доволна. Еми, много са смотани. А дали трябва да останем в Европейския съюз, в НАТО? Еми да, ама трябва да се оправиме. Цялата власт трябва да се смени според мене. А вие на къде сте да се развива нашата държава във външно-политически план? На много зле. Особено с тия бежанци.
А света на къде отива? На зле. С тия войни на много зле. Вие сте млад човек, нямате ли така за оптимизъм за бъдещето? Е, тук как да имам оптимизъм? Виденки сме за НАТО и за Европейски съюз, какво да кажа друго? За тях ли сме? Ми да, аз съм за тях. А на вас НАТО как ви помага? Ми на мен лично нищо вече не ми помага, нито ми пречи, така че на тая възраст. Но мисля, че трябва да бъдем там, където са други. А вашата политика на България добра ли е? Как се казва министър на вашите работи? О, в момента на служебното правителство не знам кой е. Ради? Янев ли беше? Янков беше някакъв посланник. Сама е пак ще той, така ли? О, това не знам. Добре, как трябва да се държи външния министър? Външната политика, каква трябва да е в България? Виж, това съм сигурна, че трябва да е за България предимно. И ако може нито да се караме, нито да се... много сприятеляваме с кого. Да се съгласяваме. Независимост, да. Да не се съгласяваме много. Да, да не се съгласяваме, наистина. Като че ли от външната политика губиме? Еми, така мисля, да. Не си защитаваме интерес ли какво? Абсолютно не. Като ли, че външните договорите, които се изключват между нашата страна и другите страни, са в полза на другите страни. То се вижда. Винаги сме ощетени. Изцяло. И добре, дайте съвет тогава, а сега ще има външен министър. Какво да правят тия хора? Как да ни отстояват интересите? Еми, съветът е, че трябва да се... първо да се разчистят. Честните да са министрите и да не се събират с мръсните. Чисти ръце? Чисти ръце. Ясно. Само хора, които са чисти и мислят за България, могат да са министри. Да. А те, които не са чисти... народа трябва да им застане пред прозорците и да ги ежедневно натиск. Всякакъв. Защото 25 години всички ги гледаме. А Европейския съюз, НАТО, как сме с тях? Те са, какво да ви кажа, мисля, че на първо място сме ние. След това са Евросъюз и НАТО. Няма да изобравим и нея. Няма да забравим Русия ли? Да. Защото е голема мечка. Аз я познавам от скат. Гледам. Добре, а трябва ли да излизаме от НАТО? Как мислите? Да излизаме ли от НАТО? Да излизаме ли? Няма да излизаме от НАТО, защото сме загубени, нямаме армия. И ако някой ни нападне, даже албанците и македонците да ни нападнат, ще ни бият. Защото нашата армия е 15-20 хиляди. Една дивизия, т.е. нищо. А имаме 1-2 самолета. Не знам дали могат да пърчат. Сега ще купат още два. Ще купат два, ама те за половин час ще ги свалят веднага. Ако стане бъркотия, да е война, в такъв смисъл. Да, да, да. А иначе доволни сте от външната политика на България? Ами как да ви кажа? И да, и не. Трябва да се държиме за Европейския съюз. И да не се караме нито с Америка, нито с Китай, нито с Русия. Нито с Турция. Без НАТО и без Европейския съюз България не може. А, сега без НАТО не може. И как? Така, защото кой от България може да се оправи сам тук? Е, добре, той има държави, които не са в НАТО. Има държави, които не са в НАТО. Кои са? Иран, да речем. Иран. На какво положение си? Вие не гледате някои хора в Иран как живеят и как забогатяват. Не гледате народа долу как е. Еми, Сърбия не е в НАТО, да речем. Сърбия не е в НАТО, но иска да влезе. И Швейцария не е в НАТО. И Швейцария. Не знам дали знаете, ми Швеция. Швейцария с България. България никой не може да се мери в Швейцария. Нито пък. Значи трябва да се държим за НАТО, за Европейския съюз. Там до последно. Ние да бъдем последните, които ще излезем от там. Разбрахте ли? С двата самолета последа. Поля? С двата самолета, дете. Какви самолети, бе, тези? Те разбие всичко, разпродава всичко. Кой иска те шишкани? Тук в България и ръководители нямаме. Не виждам как се оправим, господин Ангелов. Всичко е приказки, омай вълници. Без да има нищо реално така на лице. Колко години минават, всичко имам чувство, че става по-зле. Някой ни залъгва ли? Някой не залъгва и то много сериозно и авторитетно. Външната политика как е? Външната политика не е гола вода. Като почнем от последния, Митов ли беше външния министър, и да ни давам така оценки, че не е етично като зрели хора. Да. Нищо не обнаружи. Добре, дайте един съвет тогава. Какъв съвет да дадем, като те същи и там, как им казваха,
статуквото, те са едни и същи. Сега Бойко мълчи. Днеска ли му връчват мандата? Днеска. И какво ще бъде, казвам, като зрява, най-малко 60-70% ще стават старите министри. И уважаеми гости, да минем на една от основните теми. Преди съставянето на правителството и преди да видим ефективната му външна политика, виждате как биваме атакувани от нови посолства. За времето имаше един господин Орлик, който ни даваше акъл от американското. Руското винаги мълчи деликатно, но се появи един играч. Не, имаше един от френското, помните? Той отиде някакъв бряк на слоновата коса. Които ни говориха, господин, че сме... Господин Дюкабан. Да, Дюкабан. Да. Обаче аз там го подозирам, че поради това, че съпругата му беше българка, той се заяждаше с българския род. Забележете, да, който е женен на нас за рускиня, мрази Русия и Съветския съюз. Точно така. Така че търсете жената, както казваме, но да се върнем на прословутия господин Гюкче, който непрекъснато ни бомбардира в последно време. Видяхте изказването му по Нова телевизия, видяхте интервюто му. Да видим едно видео и да продължим. Излъченият от телевизия СКАТ на 25 април репортаж завърши с думите: с такъв интелектуален и политически багаж посланник Гюкче заминава за Одрин, където на 27 април ще бъде проведена научна конференция на тема «Политиката на Турция към България, Румъния и Европа». Въпросната конференция се проведе в Тракийския университет и на нея присъстваха директорът на управлението за балканските страни в Турското външно министерство Бабюр Хазлан, посланникът в София Гюкче и други висши турски дипломати. Като слушатели в залата бяха привлечени студенти от балканските страни, които учат в различните факултети на университета в Одрин. На дискусията присъства и валията на града. В основния си доклад посланик Бабюр Хазлан изложи официалната турска позиция, според която Балканите били предния двор на Турция. Заради промяна в стратегическите си приоритети, Съединените щати напуснали Балканите и това създало политически вакуум, който бил запълнен от Европейския съюз. Заради възникналите остри вътрешни противоречия, Брюксел не бил в състояние повече да изпълнява своите ангажименти и отговорности, и това налагало Турция да провежда по-активна културна, икономическа и образователна политика в този географски район. Подобен стремеж се наблюдавал и в активните напоследък действия на Русия. Балканските страни, въпреки някои различия, имали общо желание да поддържат и развиват приятелските си връзки с Турция. Като изключение, турският дипломат посочил България, където някои политически течения са се разграничили от тази тенденция. Наблюдаващите се последно време прояви на края национализъм, расизъм, ксенофобия и ислямофобия в Европейския съюз намерили благодатна почва за развитие и в балканските държави. В отговор на поставен въпрос за сигурността на турското малцинство в България, посланик Хазлан изразил мнение, че омразата към мюсюлманите и чужденците в страната се засилва непрекъснато и тази тенденция се изразявала на практика като омраза и враждебност към Турция и турците. Турската страна правила максимално възможното за прекратяване на тези прояви и българските дипломати били многократно предупреждавани България да промени своя курс към Турция. За съжаление, в отговор нямало реални действия и ако занапред проявите на омраза към Турция продължат, това щяло да повлияе сериозно върху нивото на двустранните отношения. Господин Желев, един от зрителите преди малко намекна, че нашата журналистика е доста боса по отношение на двустранните ни отношения с Турция и виждаме и това интервю, което беше по въпреки опитите на двойката Цолова Николаев и въпреки, че по, те нали знаете там тези, за разлика от вас, онези водещи са непрекъсно със слушалки, от непрекъснато някой им дава нареждане отгоре, Господ ли, Бойко Борисов, не знам кой, но не можаха да се справят с господин Гюкче. Не, не, аз съм на друго мнение. Не, успяха да му зададат неудобните въпроси до толкова, доколко той да каже да, не или да каже точа, не коментира. Не искам да се намесвам. Да. То, това е така, недостатъчно, да. Пък какъв беше ефекта от това интервю? Ами, ефектът от това интервю, че това беше поредната акция, заповядана от Анкара по линия на външно министерство, да се работи активно турската пропаганда в България за неутрализиране на проявите на критика към Ердоган в съответствие с решенията на Европейския парламент, вече парламентарната асамблея на Съвета на Европа, която постави под политически мониторинг диктатурата на Ердоган. Обаче в Малта онзи ден външните министри пак компромис. Канеха се, заплашваха, не знам какво. Меркел... Ами бизнес, господин Желев. 60% кой ще удари Америка,
немските и другите... Разбира се, автомобилната промишленост. Да, така. Да. Но Мевлют Чавушоглу 24 часа преди това скандално, нахално, имперско, назидателно интервю на Гьокче в Анталия проведе среща с руската... Нека да свържем с Гьокче. Първо, на две страници да покажем на нашите зрители, все пак, защото да, ние сме хора, които обичаме да не гледаме. На две страници във вестник 24 часа, вестника, който се слави най-много, че е четен. Сигурността ви идва от Турция, не от оградата, казва господин Гьокче, и почва дълги тиради, а Георги Милков, който е толкова огрижван, беше на времето от Външно министерство, му плащаха всичките там командировки в Ирак, това. Египет. Мълчи като просто като имам. Той само му подава реплики на Гьокчето и Гьокчето ни забива камата в гърба. Сега там има две основни противоречия. Да. Самия Гьокче изпада в собственото си противоречие в отговор на въпроса за оградата, мигрантите, опасността. Нали, Милков го цели пита... чершав из Гьокче. Това е българската журналистика. Ама това е платено, наложено Георги Милков. И това е партията, а той е вестника, който е говорител на партията на Доган. Нали, който беше против Ердоган. Нали? Именно, уж. Да. Сега. Сега. Турция била гарант за просперитета, сигурността, спокойствието на всички съседни на Турция държави. Тази държава, която извършва варварски бомбардировки, избива кюрди, разрушава селскостопански кошари, галабарници. При това на собствената си територия. И това 30 това години. Да, това е едно. Но сега в северен Ирак, в Североизточна Сирия, да оставим въпроса с Елбаб, там дето претърпя пълен позорно поражение прехваната турска армия и специалните части командоси. Ето, виждате, това е от Синджар и се хвалят, че били ликвидирали терористи, не знам какви. Американците им казаха, абе, вие луди ли сте, бе, за малко да трепете наши инструктори и да разрушите наша бойна техника. Ердоган вчера пак говори пред Тюмсият, това е асоциацията на индустриалците и бизнесмените в Истанбул, и казва, за една нощ можем да отидем там внезапно, където въобще не сте ни очаквали и всичко ще бъде нашо. И в същото време Европа продължава да кляка, да вика, вратите са отворени, ние имаме добро намерение. Ай, добре, Европа кляка, ами ние що не кажем, абе, ние сме на топа на устата. Тази среща в Одри наши защо е? Защото ние сме на пътя към Македония. Естествено. И те вече дават сигнал да минат през България, тие, за които говориш. Ама изказаното е това. Западните Балкани, Съединените щати, се изтеглиха, защото те имат сега други приоритети. Ние го казваме в репортажа. Там се намеси Европейския съюз. Но същия, поради силни противоречия, той е пред разпад, не можа да се справи със своите ангажименти и отговорности. Ето, Македония е пример, да, че Брюксел, Могерини не са се справили с положението. Те са безпомощни. Кой може да се справи? Великата турска империя. Много интересно беше. Какво сбъркаха журналистите? Аз затова казах, айде оставете го Милков, той изцяло е подал топката на Гьокче. Но тие в телевизията, като той им говори, че се прибират хора, които са свързани с преврата Джията Гюлен, те като журналисти трябваше да попитат, журналистите ли са правили преврат да ги прибират така масово? Да. Ама те не се сещат да питат. Какво ще да каже Гьокчето, че журналистите са терористи? По неговата логика. Да, казва, като те са свързани. Смекчете риториката, вика, срещу Турция в медиите. На времето, когато нашето външно министерство протестираше срещу риториката в турските медии, знаеш какво ни казваха тогава? Частни вика, това са си частни вестници. Да, свобода на мнение. Кажете на господин Живков, че ние не можем да им се месим. Точно. И тук никой не стана да го каже това. Да. Ама там ги стяга чипика и цялата кампания сега е страх, че така наречените... За съжаление, това, което казва Любо, е абсолютно верно, че има абсолютен бой по медиите. Вижте този чершаф, уважаеми зрители. Мевлют Чавушоглу, външния министър. Ние обичаме българите. Вижте този, покажете камерата. Чершаф на цяла страница на вестник Земя. На който виждаме, какво виждаме,
Издателката на вестник Русия Сегодня, или Съводня беше, госпожа Светлана Шаренкова и нейният шеф, господин професор Димитър Иванов, още известен като Гестапото, се прегръщат с Чавушоглу и му обещават вечна дружба и любов между България и Турция. Защо? Защото са русофили и защото като русофили искат да ни превърнат и нас туркофили. Ето, виждате ли как влиза пропагандата през задния вход на... Чрез руското лоби у нас. На руското лоби и с... тъй като временно Русия и Турция са приятели. Утре друго ще запеят. Утре какво прави господин Димитър Иванов, когато почнат пада си свалят самолетите и професор Шаренкова, която е станала професор с думите, трябва да развиваме отношенията с Европейския съюз, Русия и Турция. Турция вече непрекъснато присъства в езика на тия от Унибит, там университета. Университета за... Какво беше за библиотекознание и информационни технологии? И който подготвя според думите на Димитър Иванов целата елитна на бъдещите служби. Ма кажете кой, кажете кой е ректор и депутат от коя партия беше? И човек от ДПС е ректор, да. Денчев ли беше? Да, професор. Да. Да. Кажете, господин, вие разбирате от пропаганда, как да озаптиме тази пропаганда? Ето вашия... професионален колега Чавушоглу, който да прибавиме. Чавушоглу беше онзи, който в Съвета на Европа измисли думите българите са ксенофоби, фашисти и тия ги разнасят от ДПС-то. Да, парламентарната асамблея. Го била измислила парламентарната асамблея. Под натиска на нашите по подсказване, Чавушоглу е то, дето сега вика аз обичам българите. Кажете кратичко, да, защото ни напредва и времето. Първо искам да кажа, че Турция разполага традиционно и от много години с една високо професионална дипломатическа служба. Това, да, което прави техния посланник... Но почнаха да ги уволняват. По-рано не ги уволняваха, да, ама сега при Ердоган. Ако той си отиде този посланник, другия, който дори ще прави същото, дори може би ще го прави в по-ярки тонове. Това е въпрос на тяхна политика, реализирана от професионалисти. Нашия отговор не може да бъде в медиите. Нашия отговор трябва да бъде с адекватна българска политика, отстояваща националния интерес. Но тъй като ние вече сме членове и на НАТО, и на Европейския съюз, това трябва да бъде координирана политика. Ма Турция, що не координира с НАТО изказванията си против България, според вас? Защото може да си го позволи. А нашата надежда, Михайло Елинейски, не може да си го позволи, така ли? Не знам какви указания тя указания, получава. Пак казвам. По-рано турските посланици никога не са излизали по телевизия. Това е първият, който почна да излиза по телевизия. Значи това е нова линия. Не. Аз казвам следното. Имаме професионалисти от друга държава, защитаващи техните си интереси. Абе, това никой не спори, разбира така се. Но срещу тях единственото нещо, което можеш да имаш като държава, е професионална изградена политика. Кой да я направи, господина Тодоров? Как кой да я направи? Има държава, институции, министерство на външните работи. Има дипломатически институти. Аз не съм чул тук, който и да е дошъл дипломат, бивши или сегашен, да каже нещо конкретно какво да се направи. Така, дайте да кажем нещо. Но няма да го направим. Кое да направим? Ние сме в привилегированата позиция да имаме членството в Европейския съюз и да искаме... Да се допитаме до Брюксел. Да изградиме съвместно с Брюксел. Ама не може ли това сами да се изградиме и да я предложим на Брюксел? Еми, дори и по този начин. Трябва задължително. Кажете, господин Желев. Великолепни са, ние не можем да ползваме нищо от кухнята на турската вътрешна политика. Гьокче, много вярно е напипал болезната тема за състоянието на оградата, обвиненията срещу Вълчо Чолаков, областния на Бургас. Всичко това, което в друга електронна... Анализирал го е? И сега казва, оградата няма да ви опази, тя е дефектна, ние сме гарант за вашата сигурност. И какво казва Чавушоглу на тази среща в Анталия с руската общност? Той казва две неща, които не ги знаят в България. Не знам дали го има. Русия е велика? Не. В България живеят 1 милион турски мюсюлмани, които трябва да получат правото да водят агитация на обществени места на майчиния си турски език. И второто, пак във връзка с оградата, въпреки че нямаме подписана двустранна спогодба за реадмисия с България,
водено от желание за сътрудничество и добра воля, израз на приятелство към нашия съсед, ние приехме обратно от България много нелегални бежанци. Лъжа на лъжите. Румяна Бъчварова като вътрешен министър май месец миналата година подписа протокол специално между България, анекс към онова споразумение с Брюксел за, знаете, и за визите и така нататък. Така че документ има. И освен това, колко хиляди е приела обратно Турция? Освен ако броим тези бежанците, демократи, преследвани от хунтата, които потърсиха спасение в България, ние им ги върнахме и им струшиха кокалите. Госпожа Шаренкова, може би Шаранкова, тя пък мълчик при тия думи. Кажете финални думи. Сега, пак да се върнем за най-важния актуален въпрос за България. Това е за новото правителство, което ще се формира. Да, дайте нещо кратко. Вероятно следващата седмица. Просто състава като пожелание да бъде от професионалисти, хора, които осъзнават националните отговорности и да отстояват националните позиции на България, доколкото е възможно. Тъй като... да имат инициативи, каза го и господин Томов. Не да седим и да чакаме. Именно. Да. Нашите непрекъснато се снишават да и чакат указания я от посолството на щатите, я от Брюксел, я от... То, ако си хитър дипломат, може и с указания пак да си го нагласиш. Може. Благодаря ви, уважаеми зрители, на вас, уважаеми гости. Дочуване, довиждане до следващата седмица.